И Коста Хода съм тренер, па сега ще играем WWE и Immortals, както искате я наречете. Като тя е WWE, тук има жени, да не кажете, че играеш женска игра, защото не е WWE мъже, ами играят и жени, на повечето мъже. Вие само да кажете, че, например, аз имам други чисти момчета, но момичетата са ми апгрейднати на 7 левел, чакайте. What the fuck, човек? Айде бе, пичо. Блокни го. Да си довърши мисълта. Те са ми, аз ги бях апгрейдал, много я бях играл тази игра и сега реших да снимам. Аз от вчера ga играя. На 7 левел съм, ама като цяло може да си я свалите, ако искате. Пишете WWE, тя е с една снимка на 3 чисти. Много кефи. Пишете дали искате поредица. Не знам, вие може да не искате, но ме много кефи. О, ето ga Пейдж. Виждате ли колко много демидж му сваля? Чакайте да го блокна, защото сега той ще използва сигничър. Ето, сега ще го използва. Да го блокна, да не ми го направи. Сигничъра. О, той мога не го блокна. Ха-ха. Супер. Пейдж. Победихме го в Victory Knockout. Ето вижте, те са на 7 левел, апгрейд плюс 1212 XP. Тук не имам около 5000 или 6000 коинс. Тук не ще играем. Ето ми ги картите. Вижте. Имам Шеймъс. Имам и Ортън. Ортън ми е нов, но дали да го пусна, ама няма смисъл, защото е много слаб. Като цяло се целя да събирам пари, не да купувам играчи. Това ще са ми играчите. Ще целя да купувам много добри. А и то по-натам ще ти дава безплатни играчи, така че ще ми дава. Хора, там където бях качил клип и победителят е този АМС. Защо се сърдите? Аз това бе сърдете се. Не мога какво да направя. Това си беше честно. Аз пуснах линк и готово. И натиснах и той се падна. Не съм искал аз той да... Тоест не съм искал никой да се падне. Той там... Кой се падне на късмете? Не знам какво си сърдите. Ще има още такива. Няма да е само това. 52 абоната, нови благодаря. И ама пак ще ти кажа, аз не се абонирам с други канали. Не го блокнах. Няма смисъл да се абонирва. Това според мен е честно. Аз ако се абонирах с каналите, нямаше да снимам. Трябва го смена с Пейдж. Big Show. Сега го побеждавам директно. Само Ники Бел. И аз къдем Ники Бел, тя ме много кефи. Ама Пейдж е малко по-добра. Но вижте каква яка фатка има. И много демидж флаг. Ела да се биеш срещу гиганта Ники. Блокна ме, фак! Че я заблокна са, да го върна. Тъпкам. Няма значи. Ти да стигна. Спокойно.
Много е леснито да се използва сигничъра. Вижда, че ми това е по-малко атака. И са направо нокаут. XP, както виждате, вече по-много малко се апгрейдват, защото са на висок левел. 7 това. Ох, не мисля да парите. 6000 нещо има, защото тук беше рекордът бай моби земи, не се вижда. Този ще е послед... Не, още 2 мача ще изиграя. О, вече се дигат от 4 левел. Ето кой ирландеца. Шима. И който гледа кетч, днеска лаят. Унищожиха Брок и Роман. Бе, аз съм си за дабисти за Роман. Роман е шампион в момента. Ама то Брок Леснар сам срещу 4, колко и да е добър, те Брей лаят, па се така нападат. И нападат и грубаря нападат, те ги е срам. Ама да не стане да излезнат Дарок, Роман, Сет Ролинс и Брок Леснар, да. Чакайте, има някой повтарях. Stone Cold. Не Stone Cold. CM Punk. Roman Reigns. Сет Ролинс. И кой беше? И Брок Леснар, да. Тези да излезнат ще победят Уайът. Или па вместо CM Punk да излезе грубаря и да видите какво става. Уайът, даже грубаря и Кейн победиха Уайът. А те са 2 грубаря и Кейн. Срещу 4. Този Браун Строуман се прави на най-големи. Ама не е най-големи. Сега Пейдж. What the fuck, човек? То сега ще си използва сигничър. Чайте да го букна. Кейн. Стой, ако си използва сигничъра, ще ми намали крафта бая. Много те. Той не ми го букна. Сигурно не знае как се буква. Може би. Нокаут. Триста и 10. Като цяло хора, това ще бъде от този клип. Казах 2 мача, сори, не мога повече. Ако клипът ви е харесал, дайте лайк. Ако искате да ми гледате още много такива клипове, се абонирайте за мен. Пишете в коментарите, искате ли поредица. Чао, чао!